Христос Воскресе. Зад са диктофончета, има колона, колеги. Да ви пожелая много здраве, вяра в доброто и нека да ни крепи надеждата, че ще бъдем свидетели на по-добри дни. Благодаря ви за вниманието днес. Темата е оперативна програма «Околна среда». Спомнете си, че ноември месец миналата година се получи първото тревожно писмо от страна на Брюксел, с което бяха замразени плащанията по програмата. Впоследствие, през февруари месец, беше получено второ писмо, още по-заплашително, в което държавата ни беше предупредена, че ако не предприеме корективни действия, за да подобри системите за управление и контрол на програмата, ще се пристъпи към още по-тежката мярка – спиране на плащанията, така нареченото суспендиране. Срокът за отговор от страна на българското правителство вече изтече. Изпратен ли е такъв отговор? Какви са мерките? За жалост получаваме спорадична, неясна, разнопосочна информация. През изминалите месеци диалог липсваше. Независимо от нашите опити да влезем в разговор с комисията, независимо от това, че предлагахме и решение, което би довело до желаният от всички ни резултат, а именно възстановяване на плащанията, проблемът се задълбочава, хаосът става вече неописуем. Давам думата на господин Герджиков, който накратце ще синтезира срещата, която беше проведена вчера в Министерството на околната среда и водите. Среща между управителният съвет на Националното сдружение на общините и Министерството. Държа да подчертая първата подобна среща след повече от 5 месеца чудене. Заповедайте. Благодаря. Здравейте от мен. Взимам думата като представител на управителния съвет на Националното сдружение на общините в Република България. И вчера така проведохме една дълга, емоционална, но за съжаление доста безплодна среща в Министерството на околната среда. Преди всичко тази среща беше изключително закъсняла. Както знаете, процедурата изисква бенефициентите да бъдат незабавно уведомени при възникване на проблем в оперативната програма. Такова нещо не беше направено. След 5 месеца чудене, най-накрая тази среща се осъществи, но вече след като бяха изпратени писма до общините, с които те се уведомяват за налагане на санкции. Освен това, срещата беше много объркана, с неясно послание, с неясен резултат и в крайна сметка ние не разбрахме какви точно са наложените корекции, какви са причините за налагането на тези корекции и как ще се търси изход от създалата се ситуация. В началото на срещата министър Михайлова каза, че въпросните писма не били налагане на корекции, а били уведомителни. И тепърво общините имали възможност да се защитят, да изкажат своите аргументи в полза на коректността на своите проекти. По-късно, след многократно зададени въпроси, представителят на управляващия орган най-накрая призна, а и така е написано в тези уведомителни писма, тези лаконични с 3 реда писма, че се налагат санкции. Това е все едно да осъдите някой на първото заседание в съда, да го вкарате в затвора, да кажете, че е престъпник и едва след това да му извикате адвокат или му дадете възможност да се изкаже. Мисля, че е изключително сбъркана процедура, изключително сбъркана комуникация и
така със съмнение за политическа мотивация в тези действия. На срещата стана ясно, че много от проектите на общините, включително тези на София, за които аз съм информиран в подробности, са минали през 7, 8, 9, 10 степен на система от проверки. Категорично, поне за София, мога да го твърдя, че проектите, които са наложени, на които са наложени финансови корекции, са минали през Агенция по обществени поръчки, през предварителен контрол от управляващи орган, през последващ контрол от управлявани орган, през Комисия за защита от конкуренцията, през Върховен административен съд. Освен това са проверявани от Jaspers. Някои от тях са писани от Европейската банка. Самите проекти, самите конкурсни условия са писани от Европейската банка. И отгоре на всичко са проверявани с европейски одит. Одит на Европейската комисия. Виждате през колко много проверки, през колко много верификации са минали тези проекти и изведнъж някой му хрумва, че може да търси проблем, да си го съчинява в случая проблема и да си решава собствените проблеми за сметка на общините. На срещата се опитаха да ни уверят, че целта на тези корекции не е тенденциозна. Аз съм склонен да се съглася с това, защото в крайна сметка, след като всички процедури минат, след като общините се защитат по съдебен начин, след като дори предполагам, че някои проекти ще се гледат и от ОЛАФ, поне така каза министърката, че изискването е такова за всеки проблем над 10 000 евро, да се уведомява и ОЛАФ, в крайна сметка ще се види кой е крив и кой е прав и кой е бил перфектен в изпълняването на проектите си. Целта може да не е тенденциозна, но методите, които се използват, са абсолютно тенденциозни. И това го заявих вчера на срещата. Това са методи, които са политически мотивирани, които целят да се реши първо един финансов проблем на държавата, според мен, и второ да се посочат за виновни определени общини. Ако погледнете структурата на общините, на които са наложени финансови корекции, техния профил по-скоро, ще разберете какво имам предвид. И накрая бих искал да завърша с объркването, което остава у кметовете, у управниците на съответните градове, защото като такъв подход се превърне в традиция, в нещо нормално, как ще се осъществяват бъдещите проекти от тук насетне е въпрос. След като си минал през толкова много проверки, след като си изпълнил всички предварителни и последващи условия, как да си сигурен, че един бъдещ проект няма да бъде административно наказан по политическа причина? Как да си сигурен, след като верификацията от страна на тази държава, на това правителство, всъщност се оказва фалшификация? Това е от мен. Колеги, смятаме, че причината за този подход се корени в две неща. Преди всичко, липса на компетентност, съчетана с желанието за осъществяване на политическа атака в една предизборна ситуация. Доказателствата за това са много. Накратко ще ви представя някои от най-фрапиращите случаи, тъй като много от общините алармираха за съдържанието на писмата, които са получили и основанията, на които са наложени финансовите корекции. Няколко основни заключения могат да бъдат направени. Първо и преди всичко,
брутално е нарушен принципа за равнопоставено третиране. За един и същи дефект различни общини са наказани по различен начин. Някои с 5% финансова корекция, други с 10%, трети с 25%. Липса на респект към всякакви контролни органи, което е изключително лош знак от страна на управляващият орган и незачитане нито на българската институция, която има капацитета и законово дава методически указания, агенцията обществени поръчки, нито българският съд бива признаван. Да не говорим за контролните органи, български одитори и европейски одитори. Освен това, субективен подход. Болшинството от наказаните общини са общини, чието кметове са избрани от политическа партия ГЕРБ. Спомняте си нашето притеснение, когато Министерството пристъпи към преструктуриране, в резултат от което бяха уволнени близо 50 служители. Беше пристъпено към сливане на звена в Министерството, с което окончателно беше разбит административният капацитет. Признаците за това са много. В Министерството в момента се случват абсурдни неща. От общините ни уведомяват, че не могат служителите в Министерството да намерят писма, които самите те са издавали и подписвали. И изискват от общините да им пращат копия на тези писма. Да не говорим, че цялата тръжна документация след провеждането на обществена поръчка, включително със становищата на Агенция за обществени поръчки, произнасяне на контролните органи на КЗК и на ВАС, също по задължение общините представят в Министерството. А на вчерашната среща се е оказало, че Министерството изобщо не е взело предвид тези становища, когато е налагало финансовите корекции. Какво тогава е проверявало? Каква проверка е била извършвана? На какво се е базирала тя? Не е ясно. Продължава да бъде неясна методиката и подходът, който е възприет. Ако така продължават, последствията за програмата биха били фатални. Ако този подход, който са възприели, продължава да бъде прилаган, отчитайки данните, които вчера бяха изнесени от министърът на околната среда и водите, а именно, че са проверявани договори за 556 милиона, в които са открити грешки на стойност 129 милиона. Грубо казано, това е 20% от сумата. Опитайте се да си представите, ако този подход бъде поддържан, имайки предвид, че в момента по оперативната програма само в приоритет на ОС води се изпълняват проекти на стойност 4 милиарда лева, 20% от 4 милиарда възлизат на 800 милиона. Така ли ще се продължава? Това ли е начинът? И дали в крайна сметка този субективен, безпринципен, несправедлив подход ще доведе до желаният резултат, а именно възстановяване на плащанията от страна на Европейската комисия? Силно се съмняваме в това. Липсата на диалог е другият слаб, критичен момент в действията на правителството. Истерични, хаотични действия. Съгласно процедурите и правилата, вписани в регламентите, съгласно изрично вписаните в писмата от страна на Европейската комисия указания, каквито и корективни мерки да бъдат предприети, бенефициентите да бъдат навременно уведомени, липса на такова уведомяване до краят на миналата седмица, когато с писма бяха сюрпризирани и наказани общините. Липса на срещи, едва вчера беше проведена първата среща. Това противоречи на европейските регламенти и законодателство. Това е недопустимо. Със сигурност смятаме, че изходът от тази ситуация е, както нееднократно сме казвали,
коригиране на системата от страна на държавата, чрез прилагане на плоска финансова корекция, която да бъде поета от държавата. Благодаря. Уважаеми колеги, на мен много не ми се иска темата да бъде вкарана в камата на политическата истерия, защото ситуацията и без това е прекалено сложна и не е истерията от това, от което има нужда. И тук ще се опитам да говоря по-скоро в ролята си на професионалист в темата, а не толкова на политик. Дори говорейки обаче като професионалист, какъвто има самочувствие да съм, мога да ви кажа, че днес нямаме друга новина, освен че катастрофата продължава по плана. Ако трябва да направя един принципен коментар, с което да обобщи в някаква степен да анализирам всичко казано от колеги, то изглежда последния начин. Цялата система за движението и за управлението на европейските пари изглежда последния начин. Имаме Европейската комисия, една страна, която контролира нещата на принципно ниво, имаме Министерството, което управляващо орган на средата, и отдолу имаме местните власти, които изпълняват огромна част от проектите. Нека да ви напомня, че специално по оперативна програма Околна среда, те изпълняват държавни ангажименти. В сектор води, в сектор отпадъци. Те изпълняват държавни ангажименти. До момента имахме пробив само на първо ниво. Тоест, отношенията с Европейската комисия, плащанията бяха спряни към края на миналата година. След всичко, което се случва в последните дни, пробито е и третото ниво. Там, където тече реалното изпълнение, там, където реално се инвестира, там, където реално се случват нещата. И в тази ситуация, дори правяки абсолютно хладнокръвен анализ, е безкрайно подозрително да имаме проблем в Брюксел, да имаме проблем с изпълнителите и в местните власти. Единственият невинен в цялата система да е Министерството и управляващия орган. Тоест всички са виновни, всички имат кусур, всички имат грях. Единственият невинен в тази ситуация е управляващия орган и самото Министерство. Което е крайно подозрително, защото ако прочетете, не зачетете, между другото, един от проблемите последните месеци е, че хората зачитат, не четат. Трябва да се чете, особено когато става дума за кореспонденция от Брюксел. Там укорите, коментарите, препоръките, всичките са към управляващи органи, към контролната система, не към бенефициентите. В този смисъл изникват една поредица от въпроси, които ще използвам възможността да задам. На първо място, как може да обясним това, че матрицата на налагането на финансовите корекции удивително прилича на матрицата на разпределението на парите от Фонда за растеж и устойчиво развитие на регионите? Само че с обратен знак. В първия случай ние местни власти не получиха пари от държавата, сега държавата се опитва, горе-долу на същите тях, да ни вземе пари. Как да се обясни това сходство? На второ място. Този проблем съществува от една седмица. Почти една седмица. Над 10 кмета, още толкова народни представители, от една седмица чакат министър-председателя да приеме всичките кметове и да разговаря с тях как се излиза от тази ситуация. Няма реакция до момента. Уведомена ли Европейската комисия за това, което се прави в България, това, което е направено? Кога? Има ли реакция от нейна страна? И от най-съществените въпроси. След това, което се случва, след това, което се случи, как изобщо ще се изпълняват проекти? Само да ви обясня, понеже може би темата ви е в някакъв степен чужда. Един проект в воден сектор или един проект в сектор отпадъци много често е два пъти или три пъти по-голям от бюджета на съответната община. Много често обема на средствата по проект са 10, понякога 12 пъти по-големи от собствените приходи на самата община. Тези проекти, за разлика от примерно проектите по оперативна програма регионално развитие, не са свързани само с радост и одобрение от страна на гражданите. Много от тези проекти са нервни. В някои от тези проекти говорим за десетки километри изкопи по улиците. Системите за управление на отпадъците в
повече случаи предизвикат редица спорове. Значи местните власти са си поели този ангажимент да помагат на държавата, да си изпълни тези ангажименти. Какво става, когато една община получи финансова корекция, колкото е бюджет? А какво става, когато една община получи финансова корекция, която е три пъти по-голяма от бюджета? А какво се случва, когато финансовата корекция е 7 или 8 пъти по-голяма от собствените приходи? Това означава, че заради смелостта, упорството да се провежда подобна държавна политика, дадената община, ако трябва да плати корекцията, ще я плаща следващите 55-60 години. От приходите, от местни данъци и такси. Което е абсурд. И ви го казва човека, който до голяма степен носи отговорността да е въвел методиката за финансовите корекции в България преди 4 години. Само че нека да ви обърна внимание на следното. Финансовите корекции винаги са били мислени като инструмент. Ако има трън в пръста, да бъде извадено трънчето и да не се отваря рана. В момента те се използват като инструмент за рязане на ръце и на крака. И най-тревожното на цялата ситуация е даже не това, което имаме към момента, макар че то е достатъчно тревожно. Не само какво би се случило, ако същия подход продължи да се прилага до края на програмата. Не забравяйте, че имаме много общини, които са си провели процедурите, извършват плащания, но все още не са подали разходи за възстановяване. Ако същия подход бъде приложен по отношение на тях, корекциите няма да са за над 100 милиона, ще станат с пъти повече. И това не е най-големия проблем. Най-големия проблем е това, което чух от няколко кмета, говорейки се през последните дни, които искат да се прекратяват проектите. Най-големият проблем е от тук нататък, ако се следва подобен подход, някои експерти и някой кмет ще бъде достатъчно луд да започне да изпълнява проект. Защото имахме драстични случаи. Минало предварителна проверка през Агенция за обществени поръчки. Самата процедура е била обект на разглеждане от Комисия за защита на конкуренцията в Върховен административен съд. Минала проверка на Българската одитна служба. Минала проверка на Европейската сметна палата. Минала проверка на аудиторите. Европейските аудитори. Един от кметовете дори е поискал, преди да започне да строи, писмено уверение от страна на Министерството, че въпросната процедура е безукорна. И получава такова. А сега получава финансова корекция. Странно е самочувствието да се постави под въпрос цялата контролна система, включително и съда, когато имаме решение на Върховен административен съд, и някой да каже, че е по-прав от всички останали. И още един детайл, който в никакъв случай не е беззначение. До момент, от началото на програмния период, от началото, по всички оперативни програми, кумулативно, имахме финансови корекции за около 70 или 75 милиона лева по всички. Наложените сега финансови корекции по околна среда са два пъти повече от всички наложени финансови корекции от началото на програмния период. Ако този подход не бъде променен, с това програмата е окончателно обречена. Не защото Брюксел не би възстановил плащането, защото няма да има кой да изпълнява проекти. Просто. При такава ситуация, едва ли някой би се наел. Съвсем отделен коментар е каква е репутацията на управляващи органи, защото на държавна институция, който налага финансови корекции, след една седмица дава шанс на бенефициентите да предложат обяснение за допълнително писмо, а след 10 седмици, примерно, се съгласява половината от корекциите да паднат. Това е органа, който трябва да контролира. Погледнато отстрани и при последващи проверки, това е деликатно казано странно. Ако трябва да се изразя неделикатно, трябва да използвам друг термин. Най-лошото в настоящата ситуация е, че имаме чиста илюстрация как хаоса произвежда още хаос. А в конкретния случай административният хаос произвежда материален хаос. А материалният хаос в един момент може да породи граждански хаос. Това е най-голямото ми притеснение. Колеги, имате думата за въпроси. Може да се ви помогна да кажете
Хубав въпрос, както и господин Дончев упомена. Финансовите корекции, които бяха наложени по времето на управлението на ГЕРБ, бяха прилагани по процедури, провеждани в периода 2007-2008 година. Знаете, че Закон за обществените поръчки беше променен в началото на 2009 година, за да се избегне един съществен дефект, а именно допускането на смесване на критерии. Такива финансови корекции са налагани от Министерството, но ние настоявахме, че те трябва да бъдат поети от бюджета, защото не са допуснати по вина на общините. С други думи, след като законодателната рамка е била такава и не е имало императив и задължение на общините да не допускат подобни дефекти, само в скоби би трябвало да кажем, че такива дефекти, т.е. допускането на смесване на критерии, е практика, която беше валидна по време на изпълнението на програмите ФАР и ИСПА, беше допустима тогава по указанията на комисията. В този смисъл ние винаги сме смятали, че когато държавата има своята вина, тя трябва да бъде понесена. Що се отнася до конкретните грешки, които са идентифицирани в тръжни процедури, провеждани от общините и където са идентифицирани проблеми, като например дискриминационни условия при провеждането на обществените поръчки, неправомерно отстраняване на кандидати или неправомерно допускане на кандидати. Процедурата, която беше въведена, както и господин Дончев упомена, 2010 година с постановление на Министерския съвет, беше стриктно съблюдавано. Съгласно ПМС-то, всеки един бенефициент, когато бъде установена грешка в проведената от него обществена поръчка, получава най-детайлна информация от страна на проверяващите. Целият анализ, който е направен на обществената поръчка с обосновка и аргументация защо се счита, че тази процедура не е коректна от гледна точка на прилагане на нормите на регламента. Защо се счита, че тази процедура носи щета за европейския бюджет. След което бенефициентът имаше право в рамките на 10 дни да възрази, да представи допълнителна информация и съответно аргументация, която ако съответства на законодателството, ако не е била налична в управляващият орган, също се взимаше предвид. След което управляващият орган налагаше финансова корекция. Разбира се, общините, някои от тях имат притеснения още от времето, когато бяха наложени първите финансови корекции, някои от тях стартираха и съдебни процедури, но такава мащабна, масова акция при положение, че вече са налични системи за контрол на национално ниво, че има достатъчно капацитет както в управляващите органи, така и в одитната агенция. Има практика на ВАС, има практика на КЗК, има обучени експерти, както в общините, така и по административните структури на централната администрация. Трябва да ви кажа, че в последните години бяха изключително редки случаите на откриване на грешки. Това, което се предприема в момента, е една кампания, истерична кампания, за да се спаси програмата, която няма да доведе до спасяване на програмата, защото кампанията се провежда по некомпетентен, непрофесионален, неекспертен начин. И аз съм убедена, че тъй като много от общините имат твърдата решимост да обжалват в съда наложените финансови корекции, съдът ще се произнесе в полза на общините. Тогава какво ще се случи след година време, след година и половина, когато се произнесе съдът? Нали тези щети ще останат за държавата? Защо не се мисли по държавнически начин? Защо държавата отказва да поеме своята отговорност? Както и господин Дончев спомена, тук става въпрос за важни проекти, които изпълняват държавни политики, изпълняват ангажименти за привеждане в съответствие с европейското законодателство.
доста цинично и абсурдно по време на вчерашната среща. Общините са призовани мотивирано да работят в посока закриване на несъответстващи депа и изграждане на регионалните системи. Как могат да бъдат мотивирани общините при положение, че в момента са в най-уязвимата позиция, че получават атака, незаслужена атака, че се разбива цялата система, изградена с години и целият административен капацитет? Как може да се очаква от тях да имат мотивацията да продължават да работят? Толкова много усилия бяха положени през тези години наистина да се изгради една експертна, стабилна система. И трябва да ви кажа, че аз изпитвам огромна болка, когато виждам какво се случва. Наистина, катастрофални са последствията. Само ще изпозволя да направя едно кратко допълнение. Госпожа Асиева беше безкрайно детайлна. Първо, не се следва принципа. Когато е виновен бенефициента, плаща бенефициент. Когато е виновна държавата, плаща държавата. Коректно беше цитира случая с тези поръчки, където има смесване, така да речем, смесване на критерии до 2009 година, което беше разрешено от националното законодателство. Спазвайки националното законодателство, редица местни власти са смесвали критериите, защото това не е било забранено от тогава действащия закон за обществените поръчки. Тогава отговорност пое държавата. Щом си спазвал действащо към момента законодателство, ти си невинен. Първо. Второ. В момента, ако трябва да бъдем честни, нямаме употреба на финансовите корекции. В момента имаме злоупотреба. Аз помня наизуст всички големи финансови корекции. Аз съм приемал лично и съм си говорил с всеки от пострадалите кметове. Търсили сме варианти за най-разумния изход от ситуацията. Стигнали сме до там, че ако съм ходил да давам в общинския съвет в Сопот разяснение за финансовата корекция на община Сопот 3 милиона и половина. И другата най-голяма на община Белослав малко над 3 милиона. Това са най-тежките корекции, които са налагани от началото на програмния период. Не ме карайте да повтарям като какъв инструмент бяха намислени финансовите корекции, каква беше тяхната основна цел. Да пазят парите и да пазят програмите да не бъдат прекратявани плащанията. В момента сме в абсурдната ситуация, от една страна няма плащания, от друга страна системно се унищожават бенефициентите. Това е голямата разлика. Други въпроси? Някои по-конкретни примери може ли да посочите така най-фактиращи примери за съотношение между санкцията и да речем приходите на общината? И най-тежък безспорен е случай. Най-тежък е случай на Костинброд. Това безспорно е най-тежкият случай. Собствените приходи на общината едва ли достигат 4 милиона лева, финансовата корекция за 24 милиона. Това безспорно е най-тежкият случай. Иначе, от гледна точка на технологията на абсурда, имаме много такива примери. Сега те са доста професионални, примерно, укор по отношение на субективна методика. Така е записано, при условие, че процедурата е с най-ниска цена. Най-ниската цена няма методика. Там не се прилага методика. Там е най-ниската цена. Точка. Няма оценка от страна на комисията. Комисията няма право да оценява. Тя приема офертите и тази, с която е най-ниска цена, тя е избрана. Тук някой дори да иска да прояви субективизъм, няма шанс. А самата корекция, тъй като бенефициента усвоява практически 20 на 100 кофинансирането, самата корекция върху тези 20 на 100 ли или някакъв? Не, корекцията е върху тоталната сума. Тоест, ако финансирането по проекта ви е 100 единици, ако имате 20% финансова корекция, вие ще ползвате 80. Останалите ще трябва да си ги платите вие, което в конкретния случай е невъзможно. Само да напомня, че и в двата сектора, и в сектор отпадъци, и в сектор води. Преди да говорим за корекциите, бенефициентите имат ангажименти да се финансират. Най-малкото, така наречения gap funding, свързан с това, че говорим за доходоносни инвестиции във водния сектор. Голяма част от проектите във водния сектор имат съфинансиране 1, 2, 3 милиона допълнително. Само за напомня. Трябва
управляващия орган, всъщност, лицето на Министерството на околната среда по време на управлението на дело. Бихте ли ми припомнили откъде се запознахте с факта, че парите са спрени заради управлението на ГЕРБ? Естествено, от публикации, не от оригиналните писма. Да, защото аз ще си позволя да освежа памета на всички. 2010-2013 беше един срок, който беше записан там, да. Ще си позволя да освежа памета на всички този път, ще трябва да говорим за политика. Имаше едно слушане в парламента, преди може би малко повече от половин година, където министър-председателя каза буквално същото, че парите са спрени заради пропуски и грешки, допускани при управлението на ГЕРБ, и той еднозначно посочи вината на предишното правителство. Само 2 часа и половина след това той беше опроверган от Европейската комисия. Ще си позволя да ви го припомня. Тук ще се опитам да бъда съвсем стерилен само като експерт. Има грешки, допускане от 2008, 2009, 2010 година и вероятно след това. Не бих търсил обезнателно обособена отговорност само единствено на управляващия орган, макар че той е ключово звено в системата, по една проста причина. Това, което казах преди малко. Ако някъде има дефект в процедурата, това означава, може би, дефект на цялата държавна машина, включително и съда. Половината от тези процедури са минавали не само предварителен контрол в управляващия орган, минавали са предварителен контрол в Агенцията за обществени поръчки, поне половината от тях са минавали през Комисия за защита на конкуренцията и Върховен административен съд. И да ви припомня още няколко факта. В началото на 2013 година се издава традиционно от Европейската комисия така нареченият годишен контролен доклад за работата на управляващите органи и управлението на евросредствата в страните членки. Оценката за работата на България и българските органи е положителна. Годишният контролен доклад на българската одитна агенция ОСЕС за 2012 година отново потвърждава, че системите за управление и контрол работят. Писмото, получено ноември месец, е по повод одит, извършен от Европейската комисия в края на септември и началото на октомври месец 2013 година. 8 месеца след като вече ГЕРБ не е на власт. По повод този одит, комисията е притеснена и установява неработещи системи за управление и контрол и изисква от държавата да откоригира системите за управление и контрол. Спомнете, колеги, други въпроси. Може би се ангажирате и с случая с започната проверка срещу заместник кмета на Плевен, тъй като подозираш за подкуп от 4000. Той е свързан с ГЕРБ. Не е свързан с ГЕРБ, не е член на ГЕРБ. Въпросът е неоръчен за тази пресна. Друга въпрос е свързан с темата, има ли? Задавате въпроси към Искра Михайлова, тя излиза в отпуск за един месец. Като заради изборите не може да спре да функционира държавата, а иначе въпросът е уместен предвид още по-сложната ситуация, че шефа на управляващия орган е нов, с месец и половина стаж, заместник министъра не само е нов, но няма опит нито в европейските пари, нито в инвестиционната дейност, той е банков чиновник. Министър излиза в отпуск. Нали, на фона на цялата сложна ситуация, тук към въпросите трябва да добавим още един. Всъщност, ако кметовете, тези десетки кметове искат да преговарят, искат да водят диалог с някой, с кого? С кого трябва да водят? Но това беше причината директно да се иска среща с министър-председателя. Това не е някакъв частен проблем. Това не е някакъв абстрактен проблем на финансовите транзакции между общини и държава. Тук говорим за опасност, реално, ако не се излезе от ситуацията, десетки общини да се спрат от лятото уличното осветление или да закрият детски градини, защото няма да могат да ги плащат. Изпълнители да не си получат финансирането, проекти да останат спрени на средата,
стотици, ако не и хиляди работници останат без заплати. Ако искате да го превърна в материални категории, това за което говоря, резултатът е такъв. Ако не се излезе бързо от ситуацията. А иначе прогнозата ми е, че така или иначе в режим на неизбежност, не по друга причина, разрешение до към края на май ще се намери, ако не с добрата воля на българските власти, с натиск от Европейската комисия. Категорично съм сигурен, че тя не би позволила нещо подобно. Интересният въпрос е, между прочим, такава ситуация, кой ще плати за всичко? Кой ще плати за целият този хаос? Не говоря само за смута, нервите и притеснението сред изпълнители, сред експерти и сред кметове. Не говоря само за това. То само за аргументацията и обяснението. По една финансова корекция сигурно минават десетки човекочасове труд. Да се подредят, да се приопишат документи, само защото някой, примерно, няма достъп до архива. Или не знае какво има в папките си в министерство. Кой ще плати за това? Хубаво. По всяка вероятно ще излезе, че 80% от тези финансови корекции са наложени неоснователно. Абсолютно съм убеден с целия си опит и усет в тази система. Кой ще плати тогава обаче? Хубав въпрос. Само още една ремарка. През този месец, докато някой е в отпуска, Европейската администрация продължава да работи и очаква българската държава да предприеме адекватни мерки до 27 май. Благодаря.